Добро утро на всички! То вече е малко добър ден при нас. Днес е вторник и ще излизаме. Не сме спали въобще заради нашия Гоги. Опасен той въобще. Слагаме го на това другото легло до нас на спалнята и просто не иска. Не иска да ляга. Ох! Ще се заплетох. Не иска, не сме спали нито той, нито аз. Гошко и той покрай мене там се нерви. Че не спи малкия. Тя най-добре спала с баба Катя. Обувам се аз тук. Ох, майко мила. Тук в Германия, а тук в България искам да кажа. Сумата и кила качихме направо. Не спираме да ядем. Не спираме да ядем всичко в косотийки. Всеки ден трупаме масата. Стой, сонуй. И не спираме да хапваме. Какво да правим? Мисля, като се върна в Германия от другата седмица, да правя кето. Я да видим. Опа. Да заключим. Де да знам. Има добра хнула семис. Носи си го. Айде вземи количката, айде. Ко толкова са? Я кажете, какво ядете вие? Питка с кебабче? Да. Ехе! Много вкусно, нали? И пъпещета взехме. Какво? Вкусно? Да. Питка с кебабче? Да. Такова няма в Deutschland. Бобо, яш хляба, бе? Ехе, какво си взехме? Какво е това? Царевица. Царевичка с пармезан. А? Ти ад малко, мамо. Мамо, ти ад малко. Мамо. Ти от празника тук, да? Съединението на България беше, нали така? Готово. Купихме за баба Катя изненада. Тя тихо да кажа. Изненада за баба Катя. Орхидея. Тя много харесва орхидеи. Даже си ги гледа по специален начин. Правим разни отвари. С такова къпеги с кори от банани и някакви такива интересни неща. Айде отивам да се преоблечем, деца. Ама аз отворила. Добре, ела, горе ще го отворя. И аз отворих на голи. Чакай, Сузанка, да не вземе да изяде тази. Чакай да се нафърли на той. Да. Баба, я затвори по-това. Вижте какво взехме за госпожите на градината. Като се върнем. 8 госпожи са. 4 на Гоги, 4 на Ния. Опа. Чакайте. Химикалчета. Те са госпожи и пишат, предполагам, нещо. Land of Rose. Пише. Химикалчета. Отзади на това пише Land of Rose. Страната на розите. Химикалчета. 8 химикала. И балсамчета за устни. Ето такива. 4 за на Гоги госпожите и 4 за на Ния госпожите. Айде, стига сте викали, де! Изяде ли това? Чакне, айде, чекай. Ето, такива сме им взели. И плюс това
Къде отидоха? И тук едни малки турбички, където да ги сложа. Пак пише България на тях. Много интересни, дано им харесат. Добро утро на всички! Днес е дъждовен ден, сряда. Айде върви напред, Гоги. Какъв ден е днес, Гошко? Сряда, ама какъв ден? Дата? 11? Още малко остава. Да се прибираме. Днеска малко хладно даже. Ще ходим до магазина да купим нещо да ядем. И така. Баба е на екскурзия. Там с бабите, с другите баби. Я тичай напред малко. Айде. И така. Напред, айде. Гоги. Не в локвите. Ако хладно и сме се облякли. Ехо! Какво правите, деца? Поспря да вали, но все пак е облачно. Все пак е облачно, а? Мама си направи лимонадка. О, Гошко. Баба я няма, както ви казах, на екскурзия е. Айде вървете да пуснете Сузанка да излезе. Ама, место дойде Сузанка тук. Да, ще дойде. Аде, ти си тук. Ти къде казако стоиш? Остави Гоги да дойде с тебе. Дай му ръчичка. Влязохте ли? Добре. Днес купихме царевица. Да сварим, като за последно е така. Българско нещо и пъпещи взехме вчера от пазара. На Германия няма такава царевица като нашата. Хубава. Чакай, после ще го пуснеш. Чакай първо да така. Ела го натъпи първо. Гошко. Всичката ли? Всичката. Ще влезе. Ай, щипалка. Ужас. Оня ден като брахме грозата, толкова щипалки имаше. И аз само кръщя насам. Чая ще ги потреда сега. Дай. Да снимам аз. Гошко трябва да бърка джибрите. Детската количка. Харлито. Харлито. Тук може да се напиеш. Тук е пуф. Само доде отвърш вратата и мериш. Да, Инструмента. Палката. Сега нашите, ако отвърш вратата, няма. Нико. Майко мила, те са топли, тук вътре е толкова топло. Не, те, защото са ферментират. Да ли спуста камерата вътре. Ще я забъркна. Да са опияни. Напролет баба ти я извади. Ужас. Да. Да пробвам да карам малко, искаш? Да, бе. Аз не съм карала, знаеш ли колко? От 20 години. Нищо, бе, какво толкова? То не се забравя. От 20 години не съм карала колело. Не се забравя той нещо. Майко мила. Я другия бидон. Ужас.
Мале. Фунти, а? Браво, Гошко. Само дет ние не пием ракия. Ама нищо де. Кофет. Да. Не е лошо да знае човек как се прави. Браво. Центрофуга. Едно време значи даваха... Не, ма това беше като правим вино. Преди да е станало на алкохол, ни даваха сокче от виното. Беше много сладък. Беше много сладък. Ние не пиехме много. Сигурно много се пил. Много. Много. А много ли се пил? Да. No, боже. Таманя записва сега тук как кара колело. Мене записали ме? Да. Как ще забравиш, бе? Спирането сега? О, баба! Айде, газ! Кара. Да, бе, ще окачиш. Задната гума му и мека обаче. Да. Измори ли се, какво стана? Але, я, тихо. Какво ви купил баба Катя? Пистолет за Гоги. За Ния. Ела, покажи каква диадема имаш хубава. Ела тук, ела. Не така. Ела насам. Наведи главичката малко. Мале, тя с Сиденщайн, а? Чакай, че не се вижда, ела насам. Че ли фокусира? С капоценника, ама не мамо, а? Браво! Те са най-хубавите. Супер! Пластмасовите. Ника, кой имаме с теб? Това е много хубаво. Икона. Да. И тя като бродирана, а? Да. Плетена бе. Да. О, супер. На вас по едно кръстче. Царевичката е сварена. Юху! А пък Гошко режи тук. Но мезенци. Ко става, Гонги? Я виж ти ко ти да. Той сърдит малко, защото му заскарахме. Не ще да се облича, то студено. Днеска е хладно. Нали, Гоги? Студено е? Да. Аз пък започнах да чета вчера, май беше. Къде, мамо, искаш да дойда? Ела ти тук при мамейте. Вчера започна да чета приспивна песен в Аушвиц. И почти съм на половината вече даже. Преди да тръгнем ще трябва май пак да мина през библиотеката. Мамо, През книжарницата. Мамо. Здравей, Гоги! Здравей, мамо! Лалала! Утре мислим с Гошко да ходим да отидем до Плевен и така да се разходим. Да се разходим малко, че то остава само утре четвъртък, петък и в събота летим обратно към нашия град, към Германия. А? С камерата говоря. Да. Ела ти направи едно влогче. Ела един влог да ти направя. Много съм красива, ще му ръка. Леля ми минава. Гугулани. Слушаш ли? Да. Какво ти подари баба Катя? Какво ти подари баба Катя? Две потолетни
имаш пистолет. Аз имам голям. Голям пистолет имаш, браво. Ау, надуми главата. Служи го тука. Служи го тука и си яш чипса, хайде. А ние с Гошко имаме подарък икона. Икона на Свети Георги. Даже е осветена. Да. Мамо, виж. Кой е там, бе, Гоги? Так. Джордж. Да. Да. Джордж. Какво едеш? Да. Чипс. Да. Чипс. Да. Оле, боже. Само да се преверим за Германия, почвам диета. Аз го споменах оня ден тук в едно видео. Обаче почвам кето отново. Че тук направо много ядене. Всеки ден мислим само какво да ядем. Нищо друго не правим. Освен да ядем. Ядене, почивка и то... Не знам. Вече ме страх да се претегля. Колко кила съм нагоре. То ми личи даже. Я съм се подпухнала и подута и не знам. Стига, бе, Коки, бе. Ти отдавна вече не сучиш. Стига, ма щип. А те типа, мамо. Щипиш ме, да? Не. Да. Проблем. Я кажа, теб харесва ли ти в България? Да. Да? Харесва ли ти на Свищов? Да. Да? А искаш ли да си ходиш на Дойчланд? На Германия? Искаш ли да си ходиш вече на Германия? Да. Да ходиш на градинка? Стоп! Искаш ли да ходиш на градинка? На Кита? На Кита ще ходиш ли? Да. Да. Мамо, виж. Имаш зъби, да. Здравейте на всички! Как сте днес? Днес е четвъртък и дойдохме в Плевен. Дойдохме на Плевен да видим какво има. От много давна не сме идвали. Откакто живеехме тук. Откакто живеехме тук с тебе не сме идвали на Плевен. И да. Отиваме сега на едно заведение да хапнем. Минахме през Пепко. През Пепко минахме. Пепко. Доста малко магазинче е това в мола. На Пепко. Тъй, че само кленчета на Ния взех. Сега за есента. И отиваме да ядем нещо. Че огладняхме. Гоги. Ния Баросова. Нинджата Гоги. Ето го градчето. Дойдохме в пицария Наполи. Добър ден! Охо, каква хубава пица! Бошко. Вкусна ли? Да. Добре, имам суджук, кисела краставичка, гъби. На децата е маргарита. Ой, забай, а ти си мамо. Мамо, ой, забай, а ти си мамо. Да, мама, вкуси. Мамо, ой, забай, а ти си мамо. Я ще ти го говори.
Да. Като глухарче, да. Вау! Какви големи фонтани! Какво правиш, бе? Пръскат ли те? Вау! Големи фонтани. Мале. Отдавна не бяхме идвали тук в Плевен. Само че там също има фонтани, но не работят. Иначе и те са много красиви. Хубава пръска. Да, чак пръска насам. Това също е за вода, нали? Да, ти са те фонтани. Фонтанчета за вода, обаче. Такава бъде. Да. Айде, бъде. Да. Хубаво е. Виж, чистичко изглежда на центъра, поддържано. До сега, да. Да. Има заведения най-различни. Фонтанчета, приятно много. Да. Айде, измий ръчичките. Измий ръчичките. Айде, го ги измий ръчичките. Там вечния огън. О? Вечния огън, гори. Кой е този вечен огън? Там сръза долу на църквата. Там ли вечния огън? Тъй ли? Да. Е, как няма да изгасне? От зимата? Горим. Вечно гори. Така не го май. Вечния огън. То може да се влезе до там, виж. Може да се отиде до там. Може, да. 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 Ама много съм се вътре, да. Сигурно. Това ли е вечния огън? Може би да. Бягай, че пари.
Това е центъра на Плевен. Тук с Гошко, като живеехме, се разхождахме. Там долу на ъгъла имаше една дюнерджиница. Там ходихме, ядохме дюнери. Да. В джобчето ти е топчето. Добре. Да. Заповядайте в Кайлъка. Хайде, Гоги. Ела да се разходим в този парк да видим кой има. Отиваме надолу, мамо. Надолу, мама, да. Нагоре, надолу, мамо. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Само се разкарваме. Не нагоре, само надолу. Паркче за разходки. Я, покажи какво имаш, мамо. Защо ми правиш ти? Дай да видя какво имаш. Кестен, тачи откъсна един кестен. И още не е покафенял целия. Още не е озрял, да. Е като сапун. Като сапунето е. Да мери са ти. Къде са, мамо, рибките? Има ли рибки тук? Има. Таз баричка. Ама аз не виждам. Ето в нагоре. Ето виж, мини рибки, много манички. Там се движат отдолу. Там идват по-големи. Там горе има по-големи. Малко пресъхналата с рекичка тук. Ей, тук има едно по-голямо, виж. Ей, тук. Леко да не паднете там. Какво има тук, мам? Ето колко риби има. А, Да, искам да видя. Там има фонтан. та има фонтанче? Да. Там опасно е да падне. Виж черно. Да се лоза. Не ме пускай, бе, че ще паднеш. Ще паднеш чак долу. Какво има тук? Искам на водката на савоза. Таз баричка малко зле изглежда. Тя Пресъхнал. тичаш да се вода тук. На лодката не работи. Тук ме пуска. Ще паднеш от тук. Колко много рибки. Май са гладни. Да. Колко голяма фига. Колко голяма, мамо. Кое е, мама, голямо? Рибката? Колко голяма, мамо. Тъй ли, мама? Да взем за аквариума, Гоги. Да. За аквариума ли ги искате? Ей, тук има една едричка.
седнахме да Че е много хапнем нещо сладичко. полека. Бисквити на торта в бурканче. Тирамису. Бисквити на торта. Пак бисквити на торта. Пак тирамису. Пак тирамису. Не си да отвори. Дай да отвори. Да, тук е хубаво, приятно. Леле, преди малко се прибираме от Плевен. Направо, вижте колко съм и потна и цялата лъщя. Ужас. Първо, че автобуса ни закъсня с 1 час, защото закъсал по пътя, не знам си какво. И той една жега беше на Плевен. Много топло беше. И в автобуса също беше много горещо, нямаше климатик. И преди малко се прибираме. Минахме и през магазина. Голгито спа малко в автобуса. Но много топло ми беше на мен и само погледнете. Блести като топка на дискотека. Топка на дискотека блестя. И да ви покажа, аз не спирам да си купувам. Тук като вляза в книжарниците и направо се чувствам в рая. Купих си още 3 книги. Още 3 книги си взех. Тази на Джон Стайнбек за мишките и хората. Тази си взех на Никола Бьогле. Или Бьогле. Пътник без лице. Казва, че е много добра. По принцип книгите на този автор били много добри. И също така си взех Сватбения търг. Стори ми се много интересно. Това няколко жени се женят съвсем без да знаят за кого. И в замяна на това получават $2 милиона. И да, явно интересно ще е. Някъде четох отзиви, че е била добра. И бяха намалени. Тази беше по принцип, колко пари пишеше? 20 лева, но аз я взех за 18 май беше. Тази също беше намалена. От 18 на 15, ако не се лъжа. И тази Сватбения търг. Дали беше тя намалена? Качи ли да. Не съм убедена, но само вижте колко много имам да взимам. Да натикам в куфарите. И плюс това чета онази. Започнах да чета тая. Как беше името? Приспивна песен в Аушвиц. Тя е тук. Тя не е много дебела, аз съм почти на половината. Няма да мога да я прочета, да утре имам много работа. Трябва да изчистим тук къщата. Трябва да наглася куфарите, да сгъна всички дрехи, всички багажи. Също взех, ходихме на Пепко, както ви казах. И взех на ние 4 клинчета. Не, 5 са май, 5. 5 клинчета сега за есента. Дано не се късат много бързо. Но тя няма никакви клинчета. Тя адски много се издължи последните месеци. И съм взела 122 размер. Едното ето такова с ноти розово. Другото е такова зеленичко с кончета. После ето такова синичко с котенца. Какво друго? Е такова. Това е много светло, но пък Гошко каза, че било много хубаво. Със сигурност след 1-2 ползвания ще бъде 1-2 обличания и ще бъде изцапано, но карайте. С принцеси. И ето такова шарено. Тя каза, че го харесва като дъга. Всичките са 122 размер. Ето. Да има сега като тръгна на градинка от понеделник, да има какво да облича. Той за Гогито по принцип трябва да му се купува, но айде няма. Не видях в Пепко нищо хубаво за момчета. Нищо, което да ми хареса. Така че нищо не му взех на Гоги. Много се изморих. Ходихме до Кайлъка, ходихме напред-назад, ядохме пица.
И така. Изморена съм, но сега ще отидем малко да седим на тераската. И плюс това да не казвам, но всички жени ще ме разберат, че по някакъв път, как да кажа, женската участ идва точно когато не трябва, в най-неточния момент, точно когато е най-горещо, най-жега, точно когато си на път и идва този женски момент. Затова ми е много отпаднало, много ми е зле. Потна съм и не ми е добре. Май отивам да се къпя след малко. Чакай, мамо, чакай, тя ще отвори кош. Гоги, какво имаш ти от баба, бе? Какво имаш? Пистолет голям. Мале. И аз имам от Ейвън. С пакетите ми. Чакай, ще имам... парфюмче. Леля ми е дистрибутор. И този много хубаво мирише, много ми хареса. И Гошко е такъв. На Ейвън този се казва If Confidence. А този мъжкия... Гоги, ай стига с този пистолет, бе, бите. И едно червилце си Стига, че взех. ме заболя главата, моля ти се. Гого! Стоп! Този много ми хареса. Теб харесва ли ти, баба, я? Аз не обичам да. Ти не обичаш парфюми? Не обичам. Добре. На теб ния? Я помериш. Хубаво ли мериш? Да.